Днес в Разград кметът доктор Валентин Василев се срещна с абсолютния европейски шампион по културизъм за младежи за тази година Николай Пенчев. За участие в европейското първенство той бе подпомогнат финансово от Общинския съвет и буквално след две седмици спортния резултат бе на лице. Това са най-успешно дадените пари, коментира кмета на Разград доктор Валентин Василев. Дай Боже, нали, от тук на сетне на всички хора и деца, които помагаме, нали, да имат, ако не същите, поне близки успехи, нали, защото това наистина е нещо страхотно, европейски шампион, абсолютен европейски шампион. Мисля, че тук в новата ни история, последните 10 на години, мисля, че нямаме такова постижение в територията на община Разград, нали? Не, нямаме. Не. Това е уникално, честито. Даже точно това си говорихме с неговия тренер, че носим късмет. Трябва да помагаме на повече спортисти и въобще млади хора, за да успяват. Много хубаво, че се случват такива неща в Разград. Николай Пенчев изрази благодарността си към Общинския съвет за отпуснатите средства, с които участва на Европейското първенство. Благодаря на вас тази подготовка, която за мен беше, нали, както всяка подготовка, тежка за такова състезание, с успешен край, тъй като нямаше да е много приятно след целият този труд. Просто липсата на финанси да ме спре, нали, да участвам. Затова, нали, съм много благодарен. Преди европейската титла Николай Пенчев стана и шампион на България по културизъм за младежи през миналата година.